второй год. В България проживаем второй год. Втора година. В България живея втора година на основание обезпечени пенсионери. Пристигнахме от Русия, от град Екатерининбург. Мен ми харесва в България, харесва ми нейната култура, нейния народ. Практически трудности нямаме, но понякога възникват трудности с бюрократичната ви система. Тоест, с какъвто и въпрос да се обърнеш към институциите в България, възникват трудности с срока на решението на проблема. Уже второй год живем в България с мужем вдвоем. Вече втора година живеем в България двамата с мъжа ми. Пенсионерка съм. Сега сме като пенсионери. Така се случи. Пристигнахме като инвеститори, но за съжаление внесоха изменение в закона, което е единственото, което ни огорчи и се наложи и успяхме. Сега подадохме документи за смяна на основанието да сме като пенсионери. В Бургас се откри първият център за интеграция на иммигранти от Международната организация по миграция, отново финансиран от Европейски интеграционен фонд. Така че Бургас има вече малка практика в провеждане на дейности за интеграция на иммигранти. Бургас днес ще направим едно информационно събитие, ще раздадем информационни брошури, които са насочени към приемащото общество, към гражданите на Бургас. Искаме да покажем няколко от тях, да видят хората, че в Бургас са пристигнали млади, интелигентни, образовани хора, които са избрали града ни за място, където живеят, което харесват. Сначала приехали на отдых. Първо пристигнахме на почивка, после купихме жилище, после усетихме благоприятната атмосфера, много добри хора и комфорт. Много е спокойно. След Москва, след лудия ритъм сме уморени. Трудности има трудности, защото сега се налага да живеем с туристически визии. Когато правим нещо, започваме бизнес, трябва да ходим тук, там и все започваме от начало. А когато живееш в една страна и си я избрал и тя ти харесва, ние също можем да сме полезни, защото сме млади, има още много до пенсия, креативни сме, имаме много идеи и искаме да работим. Пътя на иммигранта не е лек. Вие сами разбирате, че за да вземеш такова решение, трябва да имаш сила на духа, да си смел, да си умен и съобразителен. И аз тези качества ги намирам в хората, които са дошли от Камчатка, от Китай, от Русия, от Грузия, от Армения, от различни краища на света.